Много скоро тази уникална къща излиза на пазара. РЗП-то е около 150 квадрата на 2 етажа. Намира се в село Венковец. Виждате за каква гледка и каква уникална природа става на въпрос. Имате си и баня и столетна в тази голяма спалня. Може да си разпределите както на вас ви е добре. Виждате, пода е завършен с душеме, който трябва да се лакира по ваш избор. Тук имаме пак баня с туалетна, а срещу нея мокро помещение. Отиваме в съседната стая, която най-вероятно може да бъде детска. Тя също си има много хубава гледка и се насочваме към първия етаж. Къщата, между другото, е много светла и много топлоефективна. Много топлоефективна. Казвам ви, просто с уникална изолация. Много добре направено. Не е изобщо пестено. Между другото, дограмата е много качествена. Тази дограма е на Кьомерлинг. Виждате в кафяв цвят. А това е първата стаечка на първия етаж. Непосредствено до стълбището също може да бъде детска. Ето тук до изхода имаме сервизно помещение. Къщата е на първия етаж с подово отопление. Може да се види тук в банята, дори не е завършено, заради наклоните, които предстоят да се направят. Иначе една голяма баня имате с ниши, с всичките екстри и директно влизаме в хола с кухнята. Виждате какъв мащаб е този хол с кухня. Само може да забележите мащабите. Уникален хол с кухня и директно си излизате на верандата. А на верандата ви очаква... Сега ще видите какво ви очаква. Двора, разбира се, трябва да се поправи. Малко като строителна площадка, но това всичко ще бъде оправено. Виждате за каква природа. Ето това всичко е ваше. Ето така. Уникална вила. Уникална вила с уникална гледка. Каква красота, какво нещо. И тук си имате стълби към двора вече. Ето тази къща ще се продаде на уникално ниска цена според мене. В село Венковец. Скоро на пазара.